Se vendici. Mitko! Lena! Dic-s-o-chiro-ca. Așa-i soca, da? Dic. Dic-te-a-tu capul. Te-a ce mi-a dat-se? Ați când am e Si-uno. Nu știu timp. Точки, разбира се, пристигат от пастор Митко. Фактова чак поздрави специално за фамилията! Айде, полка! Се! Еша вечерешка на тортата! От Акадона още специални парички пристигат за фамилията специално! Иде! Айде, Салчо! От дядо Данчо още парички за фамилията, за малките виновници специално! Ша! Ще бъдам Данчо!
Ișoaște. Поздрави много специално, най-вече за малките виновници. Поздрави за фамилията специално! Аба! Се! От салито, най-щастливия татко, много пари, много пари пристигат. Още пари пристигат от салито и още пари пристигат от салито. Специално за фамилията да продължава! Хайде за сестричките специално! За Стефка! Отвала мима! За Стефка! Микрофона да не надуваме главите на хората. Малко само. Камерата готова ли? Здравейте, скъпи приятели! Има ли аплодисменти за Сашо Жокера? Благодаря. Здравейте от мен. За мен е чест и удоволствие да съм част от вашия празник. Благодаря ти за поканата още веднъж. Да съм част от вашия празник. Искам много да поздравя това прекрасно семейство, тяхните родители да са живи и здрави. Бъдете благословени от Бог. Най-вече пожелавам от сърце, от моята уста на Господ в ушите, да са много благословени и винаги да са близо от тези дечица до Бог. Бог да ги пази, да ги закриля. Всичко най-добро им пожелавам, както на тях, така и на всички вас, които сте тук при нас. Чакаме след малко ще дойдат и другите гости от Перущица. През това време ще направя една моя песен, която се казва, оригинално брат ми, Мощна фамилия! Дай още малко ефект. Супер! Айде за Ебрин Зонге! Йес! Айде за цялата фамилия! За таткото и за мама специално позволявам твоите деца! Do Messias.
zoske, e blisa gozve o zoske na bilima, e princesa ke, e kraljica ke, o sa zoske na gila, sari rikilema, o sa zoske na bema. Специално, ја кажи нешто тука на микрофон. Алелуја! Ва! Добре, амин. И сега си направи една хубава песен од мене, точно за този празник, брат ми. Песента се казва Тати, тати, пиравеја е да не скоро сурати. Ајде. Yeah.
마셔보 이미 차이 대리견 두 몸이고 두 시간 못 버리면 지 이따 디스코로 쐈지 대리견 디원 마셔보 Da ti to kato e živi Gori ti šte si što si Da ti vsičko šte dade, šte dade Gori ti da si dobre Ajde, Mitko! Da ti to kato e živi Gori ti šte si što si Pogorim, sega ima jedna pesen Ok. Ще направим малко, само да направим моята програма. Понеже жена ми я няма тук, ама ще направим и нейните песни след малко, да не липсва. И дега? Да. Нека стари цаке! Айде, яса, яса, нека стари цаке! Специално каги лапа, ке принцеса ке. От дома тихи на бали, на тие, пус по сома зуб липене на лаге. От дома тихи на бали, на тие, пус по сома зуб липене на лаге. Обиздиња, по живото, осредиња Паре за келе, за печавен, за перја За пепаре, обвестиња Ги холадија, бутбути керја Печавенје, е близна конје биздиња Паре за келе, за езоке развикиња Специално за негото семейство, за неговите деченца. Рома на Джанелес Рома тихи на пали листи Пус по сома обхватно ни мене лесе Рома тихи на пали листи Пус по сома само пене на леске Сапе пари, опе стига Холадија му прау куто тихенја По живото од средиња Парица, кереца е близна кону ферја За пепаре од месиња Веца ми е кому кој не замислиња По живото од средиња Парица, кереца, печарин за пепња Големија Митко Сапиона И сега Вито Печавен за перја
има една песен сега подходяща за тебе. Английски баунди. Айде, брат ми, касиерка ми ромни. Ами за касиерката на шефа! Yeah.
să живи здрави. Hai само за близнаците. И Елена, Елена, suna-ta că e novena, dar un plas o Elena, Elena, sunava ca e novela, caro passo sbeja che una, na caila tele roma, tu che si vila, si vila ti mamma, tu che si vila, da te, tu che si vila ti mamma. Ai mărușit, nu cum am mentit, dar e să nu te
Zabijano to! Samo je tako smijem!
femeia sentată, tu că e a femeia, nu știi? Tu știi că ați dat cuțul. Siga! Od moje mdazina, od moji teneza, ja mam obrazivo, nešto nas vita. Najšnostivi sme, blagosloveni sme, Gospod ne zazna, snomereno sme. Od moja mdazina, od moji teneza, i ja mam obrazivo, nešto nas vita. Najbogati sme, najšnostivi sme, od Gospoda nije, blagosloveni sme. Парите са ни засумали, и всички имаме горлива на ми. Парите имаме засумали, но мене да сме, всички го знаете. Хайде! Се дойде, се дойде. Thank you.
семейство, поздрави, поздрави.
Алмазо Гирус Гирусе. От майната специално за новата братя и от нейната няма специално за новата братя да продължат ключенка. Айде, мати Ланчо! И чек, чек! Хората да направим нещо пене. Лекичко, тихичко така. Prendi bebê sotto tesa, trimessa. Spesa mantasso, non è massimo. I cavani pia ma si un cosma. La pena ci va con. Bisotto de Sion, nas varam, živi na vasan u mundu. Mandava tozi, mandete ones, kozum falikan, epenav tuke. Respiri na men, de la gusa men, emnika vise, de la meka men. И така да здравя на всички вас и добре са дошли от мене лично. За най-готините сватбари, за дуй се биете, за дявните близнаци да са живи здрави. Yes! Яна! Mandava tus
zhiman de te obes. Gozo falinja, te beno tuge. Te smirina me, te na gozo aromen. E nikad više, ne na mi kamen. Bratja. Samo vino, pa se deracimo, a kada me roba, od studnja tiče kitko, za priznacite, za srodnja vače, pa se deracimo, a kada me roba, od kopara za sviški grači, na spote mine džogaki, a dravo to mogi. Pa te žaljem što je sino otra neki motiv. Ma te žaljem što je sino otra neki motiv. I kad bi nam je to, želim ja kad na kamer. Kakve ne uso, kakve ne, lako noka ove, te vidiš kad si ne, ona kad ti je, za djarota. Te vidiš kad si ne, ona kad ti je. Samo sa sefa i sa sefa, ajde, znaš li ste mi te imao? To se nema bolje, to se nema tebe. Otvore se i godi te netu, da svi apakanto. Se ne bati me, opore sa i vodi te dentu. Naš ti hajlo mi tu, bojki jadna ta bilo, od nas anela. Se ne malam, sam da pinam, kari po kari me nama. Se ne malam, sam da pinam, kari po kari me nama. I čovjeka vazio to, i kapira bio to. Čovjenjaka na kamio to, kaka parina ne to. Kaj gira su, kaj gira, lako ruka uvijem. Ne mene skasi deo, to raka pije. Ne mene skasi deo, to raka pije. I kapela bela to, čelenja ka na kapelu, kapka pa ni na delu to. Vazim za se od ukrave, financija meni je dane. I do kamari si vani, te kao pel, lege varami.
Vaște să se o ducă de bine, la cea veche nade. Îi ducă mari și mari, ne comem, le ghiharami. E bine și si puta mala, atama si amare romia. Tot esta hola si mi chaune, a mine mur si te udare. Prieteni de Tadia Bolan, zenit de sana nu este la. Vole star ala, si te verno nale, da mene mur se te modare. Thank you.
stigă tot neosfințeamnă. Ușau, ușau, tot să aștept neosfințeamnă, să e dărbătă de produja. Звичайно, за правду і за стахама на ворожа. А ви самі, ви всі самі. Ваше спеціальне каса не вправда займати свого чого звичайно. І ша-ша, ваше спеціальне каса не вправді. Ваше на пара, ваше на пара, ваше на пара, ваше на пара. Займати того звичайно і от майка того звичайно розбіру все. Să ne uităm la ce am făcut. Uite la ce special e baza mea. Am fost special să tu se vii tot chiar ce ne-au special. Studiu Marce, să s-a vită. O plină tot ne-au special. Să s-a vită, și să ne-au tu se plângă. O ce par ne-au special. Să s-a vită. И от Митро Петрига спечатно, оригинално за Сайто, и за него да се тупа. Само колеги, само само гарабани, колеги само гарабани, от Пото Четрига неосвечални базови и от Таните неосвечално, от Гено освечално, още свечални базови, от Ириан Топатата, за Салчо, от за краля, а от краля специално за Салчо. Разбира се от домакините на клубари специално. Ето специални мазани, разбира се. Клубари пристигат за Мате Ганчо оригинално. Айде, аз съм ти си. От домакината няма специално. Специални мазани. За Санито и за Анито много специално за най-щастливите родители. И не дам пресигат 50 точки, разбира се. От домакина специално! Айде, Федо! Пусия! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! Чамо за Сали до и за Ани. Добро дошло! Още 50 точки, разбира се, от бащата на домакина. От Басари. Специално за Сали до и за Ани. И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! И шоу! Още специални пари, разбира се. За двамата, разбира се, за Санито и за Анито. И още специални позови от Осенчо. Специално за Братко и за Снагата. А не къде? Още специални парички от студио Марче. Купа и разбира се, от Тоня на специални позови. За Санито и за Анито. Хайде, Сани! Ти си Сани! Хайде, Сани! Ти си Сани! От Чопъра, разбира се, за Санито и за Анито на Освичано, от Сашка на Освичано.
Geamul trește, așa nu apara. E geamul trește, tai do palenge. Haide, calne, calne! O să le dăm o special noastră, Sașcă. E boriache, așa special ne poate să vii, răspiră se, o să se încioța, ani tu de proja. Искам да печеля хиляда аркарате, всеки да започне да работи за мен. На всеки мове яко, на всеки си съспен, защото ме познава свея, че съм зареден. Ne se zabinam s drugim kinepa, kolegi pozeli.
dum chang dum chika dum. Iskam na piche na kila na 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 de de. Seki na zaponse dar na bati sabe. Tote ya koda se ti si sosme. Zinsko i nisko Izvinjavaj brat, nisko nisko Ima mi gidava I ne sažedava Zinsko i nisko Izvinjavaj brat, nisko nisko Zanešto si ima da majka i zrej Te napravia един milion Samo za една година Зубари с париште има Само за един сезон Се направия един милион Само за една година Зубари с париште има Te, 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 tako, tako, čini mi je lopero, maro.
Domino, domino.
Fadolie. Dobre. Mo- Dai piano. Era pesen să te vreau. Ili minor, hai de. Piano. A calibris na coñe de que la baba y de no de. Идемо!
di da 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 da
Боже ми, специално за степка да продължавам хорото.
mamă de princesă. Ce-am
Bir ailen bana
Să-mi
Боза ми за бабата, където най-много е изкъпала внуците си, разбира се. Още набора специално за цялата България. Още набора за баба Гила Мел специално. И да вам бъде начин на специални базови от студио Марче специално и за цялата компания, разбира се, за бабата на Бръжа. Специално за най-яката баба, още една специална пара за баба Гила. Още специално за цялата компания, разбира се. Вашите фамилии, деца, внуци. Благодарим ви от сърце, от името на цялото семейство. Така че сега има една малка изненада преди да дойдат тортите за децата, за близнаците Митко и Елена. Има една изненада от пастор Мишо. Слава да бъде на Господа за този Божий човек. Нека да дадем слава на Бога за пастор Мишо, който пее без пари за всички приятели. Алелуя! Кердом то хорос! Але! Да дойде пастор Мишо да заповяда, защото ще има свещи за децата. Пастор Мишо да дойде, ако обича. Пастор Мишо. Не, не, той без пари пее, вече е обявено край. Нека Господ да го благославя. Името Исус, аз отново ви благодаря, приятели. Господ да благослови семействата ви, да умножава финансите ви, да умножава здравето ви. Бъдете мъдри в това трудно време, пазете се. Не е шега работа. Пазете се. Нека да има дистанция между мъж и жена. Керенто ми. Thank you.
Haide orchestra, Happy Birthday to you. Și mi-a dat și microfonul la tot minute. Честит рожден, честит рожден, честит рожден, Митко. Честит рожден, Ели. Честит рожден, Митко, Митко. Бахтано рожден, бахтано рожден, бахтано, бахтано, бахтано рожден, бахтано рожден, бахтано рожден, бахтано. Честит рожден ден, Happy birthday to you. Милионер в евро, и всички еси. Happy birthday, тигри, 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 тигри. Катина Кирдюна Симсага Мега Слимина. А кана Байри все джако Рига Слимина. Давай, Байри Слимина, ты мне так говоришь. Зайди, как что-то Слимина сама Аменда. Митко! Оркестра да съм ви тука, Митко! Мазаран да ме само хорати на тази рибина. А след да си пеперутка. Дай сале хачу. Макен тук. Бебе, да, наше. Шенка рига. Шенка рига. Дами и господа, имам чест да ви представя новото. Младия принц Митко Чакъров, младши, с най-новото изпълнение. Айде, Митко, ти си? А да го обърни са малко оркестъра. Сами по себе разберу.
се за малки блинца, Митко, да продължава. Thank you.
нещо, Господ да го благоставя. Приятели, ти ще има хвалители, ще има певци, ще има пастори, ще има свирачи и всичко това нека да бъде за слава на нашия Господ. Пастор Мишо, заповядай. Да, да. Две песни, за да може след това веднага да мине даряването. Манна скала, колко ми усечко? Ирис. Нитко! Ани Исус, никто не вена, благословени от Бога, радостта е заради тях. Аз се спросих една дата, ти ми даде радостните, хвала те Боже с цяло сърце, ти си твореца на моето дете. Аз си спросих едно дете, ти ми даде радостното, хвала те Боже с цяло сърце, ти си твореца на моето дете. Алелуя! Нека всички да танцуваме тази вечер в името Исус. Всички пастори да вземем тук. Хайде всички на дансинга! Нито е мено, изпрати ни от Бога, сияна в сърцата ни. Свяра на дъжда и свика ми дете, ти ми даде радостите, Боже с цяло сърце, ти си твореца на моето дете. Никога няма да забравим как изпросихме децата на пастор Митко, как плачихме пред Бога и искахме. И дойде, нека Господ да ги благославя и да ги помаше и да ги защити в името Исус. Хвалинавато дела, хвалинавато судиля, името си е вена, те явил защити ме туда. Хвалинавато дела, хвалинавато судиля, ладово ще имбе аменге, те млахами. Господи ни благослови. Моля те кръвта ти да бъде върху тях. Моля те да ги благословиш и да ги помажеш. Моля те, заради името си защити ги. Ковинде тото Христос, те живи нас тук я мен. Ковинде тото Христос, Омитус Елена те явел. Ковинде туто Христос, Ангелика са това чиве. Хвалина ла тут мен. Ковинде туто Христос, те явел са стима са менге. Ковинде туто Христос, не правате живи дек туге. Ковинде туто Христос, ама речи я ти явен, тут те младе гвалинен. Oh, yeah.
И си служи на твърда тях, Господи. Нека внуците ми, внуците ми да бъдат щастливи, радостни, силни в Тебе. Благослови ги, Дева. Та един ден да видят славата Ти. Благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус. Хобитето от Огресос и митковски радост те янес. Хобитето от Огресос и лената лавел щастливо. Хобитето от Огресос лес поручаво те гради дълго ошани ме децата Мики Маус! Ай, деленче, Мики Маус, дедо! Искам да кажа нещо. Благодаря на всички гости, че ни уважихте. Но песента, която пастор Мишо изпя, зарадва сърцето ми. Защото аз живея да може да виждам тези деца. Благодаря на моя жив Бог, и Той ме запази и ме остави жива. Всички знаете каква операция минах. Имах два тумора и двата бяха злокачествени. Но аз благодаря на моя Бог, че Той от нищото прави нещо. Благодаря на Бога, че нямаше шанс да се рождат тези близнаци. Но Бог направи от нищото, за да може да имаме всичко в пълнота. Така че благодаря на Бога. Нищо, че тази вечер играем и се радваме. Се радваме ли са, ядем ли, пием ли, каквото и да правим, убеждението ни, че го правим за радостта на Господа. Така че аз благодаря на моя Бог, за моите деца, за моите внуци, които дойдоха по един чудесен начин на тази земя. Благодаря на Бога за всички брати и сестри, защото цялата махала измолиха тези деца. 7 години беше години на плачене, но тази година, от миналата година, откакто се родиха, вкъщи има радост и веселие. Благодаря на моя жив Бог за всичко, защото Той прави от невъзможното възможно. Бъдете благословени всички! Хайде за всички деца, Мики Маус, наредете се на опашката. Първи Митко, втори Ели, нали деда? Алилуя! Да! Алилуя! Амин! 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 Обичи са, папус! Обичи са, бъд! Бъд! Бъд обичи ма, папус! Ето Мики Маус! Здравейте! Къде е Исус? Къде е Исус? Така! Здравейте, Мики Маус! Здравейте! Кажете здравейте! Децата много ви обичат. Къде е Ицо? Ицо, къде е? Не, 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 шепка! Пошел съм! Не така! Мари, хали, добър вечер, казваме на Мики и на Маус. Но ще зарадвате децата сега. С танц или с песни? С танц. Или танц. Окей? Добре? Ей,
Хайде за Мики Маус един танц. Оркестра, Ицо, има ти програма. Още ли ще ги бъде, аз където искам. Добре, оркестра, танц за Мики Маус. Хайде, Муто, къде си, Муто? Моля се, извинявам се, Боже. Само ти ми трябваш, да? Мали ги ненто мен. Мали ги ненто мен. Ти капа. Слышишь, она чинчива. Здравей. Добър вечер и от Мики Маус, най-красивите Мики Маусчета, намерени чак от Северния полюс. Както гледам, най-много им се радва дядо Данчо. Затова и ти ще имаш лакомства. 40 градуса ти лакомства. А така? И сега малко по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам. Хайде по-бързо, деца. Арам зам зам, арам зам зам. Още по-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам. Колко бързо можете? Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам. И сега най-бързо. Арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам, арабик арабик, кули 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 рам зам зам. Браво! Сърбакан направихме една песничка, разбира се, за малките близнаци. Да са живи, здрави семейство и фамилия. Очаквайте утре качена в YouTube, в канала на Студио Марчев. Айде! От любов родени сте, с любов и по нас въпре. Каквото и да кажеш, ще е малко. Вие сте гордостта на татко. Спомни си, когато се родите, слънца малки ви, Митко и Елена, и живота ви пробусна с вас. Нищо друго на света не радва толкова баща. И когато не йога, вие ще сте горда върха. Чакахме ви всички ние,
И що на лицето ми видял, ни се питам как без божия. Спомни си, когато се ноги без сълца ноги ми, никой не е нажин живота ми пропрес на смост. Нищо друго на света не ляпа, но кова бажда и богата не е обра, но и еще сте горе на върха. Спомни си, за не си не се родите ми, никой не е нажин живота ми пропрес на смост. Нищо друго на света не ляпа, но кова бажда и богата не е обра, но и еще сте горе на върха. Създаряването Демона ще е демона вас и е шум, а не моя. Ще е демона, ще е демона вас и е шум, а не моя. Ще е демона, ще е демона вас. Бог много възлюби света, ще паде за тази сина, за тази Yeshua, Hallelujah, Yeshua, Hallelujah, Yeshua, Hallelujah,
idemo nas. Još ole, još idemo nas, idemo nas. Дядо Митко, разбира се, подарявала на малкия принц една златна гривничка от 20 грама. Да е жив и здрав семейство, фамилия и Господ да ги благослови. Искам аз да го благословя като пастор, не като певец. Става, нали? Аз благославям малкия Митко в името на Исус Христос, нашия Господ. И съм благодарен на Бога. Айде, дядо. Стефан е муслимо. Почнахме. Наш ред. Махала микрофони. Така че, аз съм благодарен на Бога. Ма, бабо, ма! Ади, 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 браво, браво! Няма да повтарям думите на Елена, но знам само едно. Когато човек има търпение, когато човек има любов към своя Бог, когато човек има вяра, която да го крепи в трудно време, чакането ти, ако ще е 10 години ден, ще се видят като 10 минути. Така че тези 7 години за някой може би изказват дълго време или трудно време, за нас бяха като 7 минути. Защото времето ти, когато си в Господа, преминава бързо. И аз съм благословен и радвам се на тези прекрасни внуци, които благославям в името на Исус. Амин. И така, бабата подарява на малката един медальон с името на Елена Златен. И една златна гривничка. Колко грама общо? Добре, сумата е за цялото злато е 2000 лева. Да са живи, здрави и бабата и дядото. Бог да ги благослови. Пари за тях работят за вас. Ти си. Студио Малчи специално за цялата компания на продължавате чета. Отправда чета много специално за сестрата и за света много специално. За най-хубавите, за най-умородните, разбира се. От Таните много специално. От Ваде Ганчев, от Сватовете, разбира се, за Сватовете. От Поле много специално, на Поле Полите, специално за пастора, за новото семейство. За семейство, че хора ми още специални бази ми. Още на перата сърчо, още на перата сърчо, още на перата сърчо, още на пера, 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 още на пера специална помпата. За семейство, че хора ми да продължа. We'll be right back.
минат дядото и бабата, разбира се, от женската страна. И тогава подаряват една златна гривничка, 8 грама за малкия принц Митко, разбира се. Коро. 9 грама коро за малката принцеса, разбира се. Зелено. И плюс подаръци два матура по 400 лева. 400 лева. Добре, парична сума, 300 лева да са живи и здрави, една пара за оркестъра. Колко коня и мотора, бе? Същия кючек, мати ганчо. Подарят сумата от 1200 лева да са живи и здрави. Ешаме Аню. Ами отръпни малко общо. Терено лампеш! Е, Васко! Са терено лампеш, така е, брат! Кажи ми нам, живи нам, живи нам, живи нам, Андорай! Кажи ми нам, живи нам, живи нам, живи нам, Андорай! Кажи ми нас, Садалай! Ту Исусе и се ридеш, благо шо видеш! Amaro život i vete u promenides Tu Isuse blago što vides i scerides Amaro život i vete u promenides Samo tu I niko ide naj Samo tu Асио, 100, 200,
300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 лева подарява брата на Дюса и Бита, разбира се. Бомба, бомба! И аз ако да бъде... Късай! Да не бъде. Вземи зърната искам. А Сенчо, ако искаш да пусти малкия така да му направим една хубава девятка, картарашка, какво ще кажеш? Дай да направим малко така. Не, не, сега е интересно. То ние свирихме, свирихме сега него. Айде, баба! Девятка! А, така! Специални послови, разбира се, от Ангел, от Войчето, разбира се, за Магия Принц. Айде ли гнамо? Айде ли? Бата ускачка. Лъжда свата. Сумата, айде ли? 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 лева подаряват на са живи и здрави. Thank you.
Чуганчо минава с съпругата си 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева подаряват бате Ганчо с неговото семейство да са живи и здрави. Живи и здрави, продължаваме със даряването. Аз и Гила минават. 150 евро. Чопър Данка. 300 евро. Да са живи и здрави. Една пара с оркестъра. Бабата. 100 лева и два костюма за малките принцове и за принцесата, разбира се. Добре, питам само. Да, питам, Ваню. Не дей само да едеш там. Един кючек, бате Ганчо. Уникален си да знаеш. И тогава продължаваме с даряването.
Стъпка Иванио, 20, 40, 60, 80, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700 я подарява Ванил с негото семейство. Живи и здрави! Са си пе само. Тона и Стефчо минават. Дето прочели. 50, 100, 150, 200, 250 лева. Айде, продължаваме с кючета и ешара. Опанна, специални празнови за левото семейство. Отслани го много специално за мани за левото семейство. Сатона много специално. Отланито няма специално, отлани чопър няма специално. Забанил за някото семейство. Оригинални може ли отлани чопър специално. Отласенито няма специално. Отмастно не разбира се. Забанил за някото семейство и за тона няма специално. Студия Марча няма специални лазови. Разбира се, за Ванил, за неговото семейство и за Тома. От Луна много специално за Стефчо. За Стефчо. От Лунерчията много специално за цялата компания. От Сарите много специално за Ванил, за неговото семейство. От Лунерчията много специално за Ванил, за неговото семейство. Благодарим, благодарим, живи и здрави да сте. И тогава минава студио Марчев. Кюсет Мицата. Подаряват обща сума 600 лева за живи и здрави. Танчо с неговата съпруга с живка подаряват 400 лева да са живи и здрави. Една яка кабаданска девятка, бате Ганчо. Thank you.
Ваче, поздрави много специално за студио Ваче. От Беглата Шека, специално за фабриката. Поздрави много специално от Салито за студио Маршев. За най-добрата камера, човека, който изкарва Кръсвей от Аско. Поздрави от ръче на Ричо, разбира се, една специална баричка. Поздрави от Ристо за студио Маршев. Поздрави от Пупо за студио Марче специално! Опасено! За студио Марче, за Марио, за Данио и за прекрасните им жени специално! Айде! От Данио, още не пристига много специално за бъдината! Айде, студио Марче! Супер Начо!
всички битове. Благодарим на Бат Салито, той беше тази вечер най-оригиналния. Разбира се, продължаваме с голямото даряване. Айде, кой е следващия? Чакаме. Няма ли повече? Айде, приятели, толкова ли? Всички минахте отпред. Мисля, че минахте. Sarebo la vigeno, o magina si un veneno, e mo ker bigovo, che vale me c'ho ben me da vos viti novo. Che ba, man mo gali sorte de, che la fama di coche, messi o mi mari, o bone gorro, o bone gorro, e che ba, man mo gali sorte de, și eu mi-mori, o bără mâncără, bagă duvări, bagă mări! Отнимаме вас, като специално за дюсивите и за рушениците, разбира се! Където са много изгледали, разбира се, близнаците да са живи и здрави. Айде, холандци! Още специални поздрави, разбира се, за холандците. Айде, финално!
Шабан за Сали на Освичано и за всички холандци от Бате, от Бате Холи на Освичано, разбира се, от Холи Холите Освичано, за холандците, за Салито, още на Сали Освичано, за Салито, за шефа за Холанд. Това е той работник, нали? А Моцито на Освичано. Ела! Thank you.